Здравейте хора! Това видео ще е провокирано един вид от превръщането на Фейсбук в едва ли не порно сайт. Не мисля, че само на мен 90% от нещата, които ми излизат на стената, са кифли, порно, кифли, порно, кифли, порно, кифли, порно, кифли, порно. И това вече силно от няколко дни, което поне за мен е страшно неприятно и не мисля, че някакси на нормалните и на възпитаните хора ще им е приятно да гледат такива гнусоти и извращения повечето. За тия, които ги постват, тия уникални, гнусни, отвратителни глупости. Дете в най-близкия чалга клуб, на басче за около половин-един час, ще си намерите някоя ефтина круасанка, пълна с силикон. И готово, за какво трябва да се изливате всички тия емоции? Даже не са емоции, това са пълните... И аз не знам какво. Просто го направете това по-добре, отколкото само да досаждате на хората, по-скоро на хората, които някакси ме гадно да ги гледат тия неща, като на мен. И то всяко второ нещо. Буквално го броиш и то е всяко второ нещо. Или кифла, или порно, и е такива простоти. Доста ще е кратко това видео. И това беше от мен. Ако искате, гласувайте за клипа или съответно и абонирайте се за канала, ако ви харесва, и чао!